Това е едно божествено откровение за ада, чрез Мери Кетрин Бакстър. Въведение. Осъзнавам, че без свръхестествената сила на Господ Исус Христос, нито тази книга, нито които и да са други, чиято цел е да третират живота след смъртта, не е възможно да бъдат написани. Единствен Исус държи ключовете за ада и е платил цената за нашето влизане в небето. Аз открих, че писането на тази книга беше едно дълго, самотно и търсещо преживяване. Като факт, тя чакаше няколко години да бъде открита. Откровението от Господа дойде към мене в 1976 година. Отнеми 8 месеца, за да го опиша на хартия. Самото писане на ръкописа покри един период от няколко години, а поставянето на препратките от свещеното писание стъпка по стъпка отне още една година. Завършването на книгата беше през периода на зимата на 1982 и самата 1983 година. Като допълнение, за период от 40 дни Исус ме взимаше в ада, за да ме го покаже. Сега проумявам, че Господ Исус ме е приготвил да напиша тази книга, като съм сънувала за Бога дори като дете. След като се новородих, имах една много силна любов за загубените и исках да видя много души спасени. След като Господ ми се яви в 1976 година и ми каза, че съм била избрана за едно специално назначение, Той рече: „Чадо мое, аз ще изявя себе си на тебе, за да доведа хора от тъмнината в светлина. Ето защо Господ Бог те е избрал за една цел – да запишеш и документираш нещата, които аз ще ти ги покажа и разкажа. Аз ще ти открия действителността на ада така, че много да бъдат спасени и много да се покаят от техните зли пътища, преди да е станало твърде късно. Твоята душа ще бъде взета от тялото, от мене, Господ Исус Христос, и ще бъде пратена в ада и други места, които искам да видиш. Аз също ще ти покажа видения за небето и други места и ще ти дам много откровения. Мери Кетрин Бакстър. За Кетрин от Исус. За тази цел ти беше новородена, за да напишеш и кажеш каквото съм ти показал и разказал. Тези неща са верни и истинни. Моят призив е: нека света да знае, че ада е реалност и че аз, Исус, бях изпратен от Бог да ги спася от този ужас. Изказване на главният пастор, доктор Т. Лоури, на Националната църква за Бога за служението на Кетрин Бакстър. Като пастор на Мери Кетрин Бакстър, аз напълно потвърждавам нейното служение и тази книга. Моля се Бог да даде едно широко разпространение на това послание и хиляди да дойдат и да опознаят Христос като Господ и Спасител. Глава 1. В ада. През месец март 1976 година, докато се молих в къщи, имах посещение от Господ Исус Христос. Молила съм се в духа в продължение на дни, когато веднага след това почувствах самото присъствие на Бога. Неговата сила и слава изпълни къщата. Една брилянтна светлина светеше в стаята, където се молих, и едно сладко и чудно усещане дойде върху мене. Светлини падаха на вълни и се разливаха, като се захващаха една с друга отново и отново, всяка една от тях. Беше една грандиозна гледка. И тогава гласът на Господа започна да ми говори. Той каза: „Аз съм Исус Христос, Твоят Господ, и желая да ти дам откровение, за да се приготвят светиите за моето идване и много да се обърнат към праведността. Силите на тъмнината са реалност и моите съдби са истина. Чадо мое, аз ще те взема в ада чрез моя дух и ще ти покажа много неща, които желая света да узнае. Аз ще ти ги показвам много пъти
Ще взема духа ти и от твоето тяло и в действителност ще те отведа в ада. Желая да напишеш книга и да разкажеш за виденията и всички неща, които ще ти разкривам. Ти и аз ще вървим заедно в ада. Направи запис на тези неща, които са били, които са и които ще се случат. Моите думи са истинни, верни, на които може да се има пълно доверие. Аз съм, който съм, и няма никой освен мене. Мили Господи, извиках аз, какво искаш от мене да направя? Цялото ми същество искаше да извика към Исус, да призная Неговото присъствие. Най-доброто, което мога да опиша в този момент, е да кажа, че любовта дойде върху мене. Това беше най-прекрасната, изпълнена с мир и радост, мощна любов, която някога съм преживявала. Хваление към Бога започна да се излива от мене. В този момент единственото, което исках, е да дам целия си живот, за да бъда употребена от Него, за да помогна да се спасяват хора от техните грехове. Аз знаех, чрез Неговия дух, че наистина Исус е Син на Бога, този, който беше там в стаята с мене. Не можех да намеря думи, за да изразя Неговото божествено присъствие, но аз бях сигурна. Това беше Господ. Ето виж, чадо мое, рече Исус. Аз ще те отведа чрез моя дух в ада, така че да можеш да запишеш Неговата действителност, да кажеш на цялата земя, че ада е реален и да доведеш изгубените от тъмнината към светлината на Евангелието на Исус Христос. Моментално душата ми бе взета от моето тяло. Аз тръгнах с Исус нагоре от моята стая към небето. Осъзнавах всичко това, което ставаше с мене. Видях под мене съпруга и децата ми заспали в къщата ни. Беше като че бях умряла и моето тяло беше оставено назад на леглото, докато духът ми се издигаше нагоре през върха на къщата с Исус. Струваше ми се, че целият покрив бе отместен и аз можех да видя семейството ми спящо в техните легла. Почувствах докосването на Исус, като каза: не се страхувай, те ще бъдат здрави и читави. Исус знаеше моите мисли. Аз ще се опитам с най-доброто от моите способности, стъпка по стъпка да ви кажа какво видях и какво почувствах. Някои от нещата аз не разбирах. Господ Исус ми даде обяснение на повечето, но за някой не ми каза нищо. И тогава, и сега знаех, че тези неща се случваха и само Бог би могъл да ми ги покаже. Слава на Неговото свято име! Хора, повярвайте ми, ада е реален. Той съществува. Аз бях отведена там чрез духа много пъти. Скоро ние бяхме високо в небесата. Обърнах се и погледнах Исус. Той беше пълен със сила и слава. И такъв мир изтичаше от Него. Той взе ръцете ми и рече: аз те обичам. Не се страхувай, защото съм с тебе. И така ние започнахме да се изкачваме дори по-високо от небето. И сега аз можех да наблюдавам земята под мене. Имаше изпъкнали навън от нея и разпространи на много места фунии, завъртващи се около една централна точка и пак връщащи се обратно. Летяха високо над земята и приличаха на гигант с мръсна хлъзгавина, която се движеше постоянно. Те се изправиха по цялата земя. Какво е това? Попитах Господ Исус, след като се приближихме близо до една. Това са вратите към ада, ми отговори Той. Ние ще влезем в ада през една от тях. Внезапно влязохме в една от фуниите. Вътре изглеждаше като тунел. Извиваш се около уста си и връщаш се обратно като връх. Една дълбока тъмнина се спусна над нас и с нея влезе миризма толкова ужасна, че затаих дъх. По протежение на страните на тунела имаше живи форми, закрепени на стените. Тъмно кафяви на цвят, формите мърдаха и крещяха срещу нас, като преминавахме покрай тях. Знаех, без да ми беше казано, че те бяха зли. Формите можеха да мърдат, но все още бяха прикрепени към стените. Ужасна воня излизаше от тях и те кряскаха срещу нас с неотвратителни викове. Почувствах една невидима, зла сила, движеща се вътре в тунелите.
Понякога в тъмнината аз можех да разпозная формите. Мръсна мъгла покри повечето от тях. Господи, кои са тези? Той рече, това са зли духове, готови да бъдат избълвани на земята, когато Сатана им даде заповеди. Като минавахме надолу по тунела, злите форми се смееха и не се обаждаха. Те се опитваха да ни докоснат, но това не можеше да стане поради силата на Исус. Самият въздух беше замърсен и опетнен. Само присъствието на Исус ме предпазваше от крещенето и ме отклоняваше от ужаса. О, да, аз имах всичките мои усещания. Можех да слушам, мириша, виждам, чувствам и дори да вкусвам от злото на това място. Ако нещо правеше сетивата ми още по-чувствителни, това беше дъха и мърсотията. Почти се разболявах от тях. Писъци изпълниха въздуха близо до основанието на тунела. Пронизващи крясъци идваха и ни срещаха в мрака. Викове от всички видове изпълваха въздуха. Аз можех да почувствам страх, смърт и грях около мене. Най-лошата воня, която някога съм мирисала, изпълни атмосферата. Беше от разлагаща се плът, ми се струваше, че пристига от всяка посока. Никога на земята не съм чувствала такова зло или чула такива смъртни крясъци. Адът беше изпълнен с техния вой. Почувствах вихър от зловещ вятър и леко духане срещу нас. Светлини като светкавици или пронизващи проблясъци проникнаха през черният мрак и хвърляха сиви сенки на стените. Аз едвам различих формата на нещо пред мене. Отскочих от ужас в шок, когато разбрах, че това беше една голяма змия, движеща се пред нас. Като продължавах да гледам, съзрях как тези грозни змии бяха плъзнали навсякъде. Исус ми рече, ние скоро ще влезем в лявото крило на ада. Пред тебе ти ще видиш една огромна скръб, огромна тъга и неописуем ужас. Стой близо до мене и ще ти дам сила и защита, докато вървим сред ада. Нещата, които ти виждаш, са предупреждение, рече той. Книгата, която ти ще напишеш, ще запази много души от ада. Каквото виждаш е реалност. Не се страхувай, защото аз ще бъда с тебе. Най-подире след като Господ Исус и аз бяхме на дъното на тунела, ние стъпихме в самият ад. Ще се постарая с най-доброто от себе си като способност да ви предам какво видях и чух. Аз ще ви го кажа съгласно заповедта, която Бог ми даде. Пред нас, докъдето можеше да се види, имаше летящи обекти, спускащи се тук и там. Крещящи звуци и болезнени викове изпълниха атмосферата. Нагоре пред мене видях мъглива светлина и ние тръгнахме към нея. Пътеката беше суха, с мръсотия като пудра. Скоро бяхме пред входа на един малък мрачен тунел. Някои неща не мога да ги представя на лист и хартия. Те бяха твърде ужасяващи, за да се разкажат. Страхът в ада може да се вкуси и аз знаех, че ако не бях с Исус, щеше да е невъзможно да се върна обратно. В писането на това някои от нещата, които видях, не разбрах, но Господ знае всичко и ми помогна да проумея повечето неща. Нека да ви предупредя. Не отивайте на това място. Това е място на ужаси, измъчваща болка и вечна скръб. Вашата душа ще бъде вечно жива. Душата живее вечно. Истината е, че вие и вашата душа ще отидете или в небето, или в ада. На тези от вас, които си мислят, че ада е тук на земята, прави сте. Тук е. Адът е в центъра на земята. И там има души в мъка ден и нощ. Няма увеселение в ада. Няма любов. Няма съчувствие. Няма почивка. Там е място на скръб, отвъд това, което можете да повярвате. Глава 2. Лявото крило на ада. Ужасна воня изпълни въздуха. Исус ми рече, в лявото крило на ада има много ями. Този тунел се разклонява към другите части, но ние ще прекараме първо известно време в него. Тези неща, които виждаш,
винаги ще бъдат с тебе. Светът трябва да узнае за действителността на ада. Много грешници, а дори и някои от моите хора не вярват, че той съществува. Ти си избрана от мене да разкриеш тази истина на тях. Всяко нещо, което ще ти покаже за ада, и всички останали неща съществуват. Исус ми беше показал себе си във формата на ярка светлина, по-ярка от слънцето. Формата на човек беше в центъра на тази светлина. Понякога виждах Исус като човек, но в други случаи той беше във формата на дух. Той отново ми каза: Чадо, когато аз говоря, Отца е говорил. Аз и Отец едно сме. Запомни следното. Над всяко друго нещо е да се обичате и да се прощавате един на друг. Сега, Ела, следвай ме. Като вървяхме, злите духове падаха от присъствието на Господа. О Боже, виках аз, какво е следващото? Както преди това ви казах, имах всички мои осезания в ада. Всички в ада имат своите осезания. Моите сега работиха на пълни обороти. Страхът дебнеше на всяко място и неизразими опасности се спотаиваха навсякъде. Всяка стъпка, предприета от мене, беше по-ужасна, отколкото предната. Имаше входове по размер колкото малки прозорци, отварящи се и затварящи се много бързо на върха на тунела. Писъци изпълниха въздуха, когато много зли създания излитаха в резултат на нашето движение, извън вратите на ада. Скоро ние бяхме в края на тунела. Аз треперех от страх поради опасностите около нас. Толкова бях благодарна на защитата на Исус. Благодарих на Бог за Неговата всемогъща сила да ни пази, дори в ямите на ада. И в този защитен щит на Господа аз продължавах да мисля: не моята воля, но Твоята да бъде. Погледнах към тялото си. За първи път забелязах, че бях във формата на дух и тя беше като мене самата. Аз се учудих на следващото. Исус и аз стъпихме от тунела на пътека с широки откоси от земя на всяко от страните й. Имаше огнени ями навсякъде, доколкото и далече да се взирахме. Те бяха около 1,20 м широки и 90 см дълбоки. Формата им беше като паница. Исус рече: има много ями като тази в лявото крило на ада. Ела, аз ще ти покажа някои от тях. Аз стоях около Исус на пътеката и наблюдавах една от ямите. На една от стените имаше нажежена като огнени въглища сяра. В центъра на самата яма беше загубена душа, която умираше в ада. Огънят започваше от дъното й, издигаше се нагоре и обхващаше душата. На моменти пламъкът стихваше до въглен, но след това внезапно се разгаряше буйно, мъчейки душата в ямата. Видях, че тази изгубена душа беше затворена и отвън ограничена от скелетна форма. Мой Господи, извиках аз от тази клетка, можеш ли да й позволиш да излезне навън? Колко ужасна беше картината. Аз си мислех, че това можеше да съм и аз. Казах: Господи, колко е скръбно да виждаш и да знаеш, че тази жива душа е тук. Чух вик от центъра на първата яма. Видях душа във формата на скелет, крещяща: Исусе, имай милост към мене. О, Господи, рекох аз. Това беше глас на жена. Погледнах на нея и исках да я издърпам навън от огъня. Гледката към нея ми съкруши сърцето. Скелетна форма на жена с мръсно кафява мъгла вътре в нея. Бях шокирана, докато я слушах. Разложена плът висеше на парцели от нейните кости и изгаряйки падаше в дъното на ада. На местото, където някога е имало очи, сега бяха само празни кухини. Нямаше коса. Огънят започваше от стъпалата й и облизваше цялото й тяло нагоре. Жената изглеждаше като че постоянно гори, дори пламъкът да беше само тлеещи въглени. От дълбочината на ямата се носиха нейните крясъци и безнадежден вой. Господи, Господи, искам да ме изкараш от тука. Продължаваше да се протяга към Исус. Погледнах на него и видях голяма скръб на лицето му. Исус ми рече: Чадо мое, ти си тука с мене.
Нека света да узнае, че резултата на греха е смърт и че ада е реалност. Погледнах отново на жената. Черви пълзяха извън костите й и по нейния скелет. Те не биваха поразени от огъня. Исус ми рече: жената в ямата знае и чувства тези черви отвътре. Боже, имай милост! Извиках, щом огъня докосна най-високата част от тялото й и ужасното горене се започна отново. Големи викове и ридания разтресоха тази скелетна форма на жена, т.е. душата й. Тя беше загубена. Нямаше изходен път. Исусе, защо е тука? Попитах с тих глас, защото бях много изплашена. Исус ми рече: ела. Пътеката, на която бяхме с Исус, криволичеше и се разпростираше между горящи ями. Колкото и надалеч да се опитвахме да гледаме, само това се виждаше. Крясъци от живи смъртници, смесени с стенания и отвратителни писъци, идваха към моите уши от всички посоки. Няма тихо време в ада. Вълнята на смърт и разлагаща се плът се носеше тежко във въздуха. Ние отидохме до следващата яма. Вътре в нея, която беше със същият размер като първата, беше друга скелетна форма. Мъжки глас викаше от нея, казвайки: Господи, имай милост към мене. Само когато чуях гласовете им, тогава разбирах дали е жена или мъж. Големи писъци идваха от мъжа. Аз толкова съжалявам, Исусе, прости ми, изведи ме от тука. Аз съм стоял на това място на мъчение с години. Моля те, изведи ме вън. Тежки ридани разтрисаха скелетната форма, докато се молеше. Моля те, Исусе, изведи ме навън. Погледнах на Исус и видях, че той също плачеше. Господи Исусе, викаше мъжа от горящата яма. Нима не съм страдал достатъчно за моите грехове. Това са 40 години от моята смърт. Исус рече: писано е, справедливостта ще живее чрез вяра. Всички подиграватели и невярващи ще имат своята част в огненото езеро. Ти не вярваше в истината. Много пъти мои хора бяха изпращани до тебе да ти покажат пътя, но ти не искаше да чуеш. Ти се присмиваше на тях и отхвърли Евангелието. Дори аз умрях на кръста за тебе, но ти ме се подигра и не се покая от греховете си. Моят отец ти даде много възможности да бъдеш спасен. Ако само беше послушал. Исус плачеше. Аз зная, Господи, аз зная, викаше мъжа, но сега се покаях. Твърде късно е, рече Исус. Съдът е отреден. Мъжът продължи: Господи, някои от моите хора ще дойдат тука. Те също не са се покаяли. Моля те, Господи, пусни ме да им кажа, че трябва да се покаят за техните грехове, докато са още на земята. Аз не искам те да дойдат тук. Исус рече: те имат проповедници, учители, стареи, всички служители на Евангелието. Те ще им кажат. Те също имат предимството на модерните комуникационни системи и много други начини да научат за мене. Аз изпратих работници до тях, за да повярват и да бъдат спасени. Ако не повярват, когато слушат Евангелието, нито ще бъдат убедени да повярват и като възкръсне някой от мъртвите. И в този момент мъжът стана много ядосан и започна да проклина. Зли, богохулни думи излизаха от него. Аз гледах в ужас как пламъците се издигаха и той умираше. Разложената плът започна да гори и пада долу. Вътре в тази мъртва черупка на мъж видях неговата душа. Изглеждаше като мръсно кафява мъгла и беше изпълнила скелета отвътре. Аз се обърнах към Исус и извиках: Господи, колко е ужасно! Исус ми рече: адът е реален, съдът е действителен. Аз ги обичам толкова много, чадо мое. Това е само началото на страшните неща, които ще ти покажа. Многото все още не е дошло. Кажи на света за мене, че адът съществува, че мъжете и жените трябва да се покаят за техните грехове. Ела, следвай ме. Ние трябва да продължим. В следващата яма се намираше една малка женска форма,
която изглеждаше да е на около 80 години. Не мога да обясня как определих възрастта й, но го направих. Кожата й се свличаше поради непрестанният пламък и оставаха само кости с една замърсена мъгла вътре в тях. Аз гледах как огънят изгори. Скоро там останаха само кости и черви, пълзящи извътре, които не се поразяваха от огъня. Господи, колко е ужасно! Извиках аз. Не знам, ако продължим, колко ли по-ужасно ще е това, което има да видим. Не мога да си го представя. Колкото и надалече да се взирах, души горяха в огнените ями. Чадо мое, ето защо си тук, ми отговори Исус. Ти трябва да знаеш и да кажеш истината за ада. Небето е реалност. Адът е реалност. Ела, ние трябва да продължаваме. Погледнах назад към жената. Виковете й бяха толкова тъжни. Като я наблюдавах, тя съедини своите костеливи ръце като за молитва. Не можеш ли да й помогнеш, крещях аз. Бях в форма на дух и крещях. Знаех, че хората в ада също чувстват всичките тези неща. Исус знаеше моите мисли. Да, чадо, рече той. Те наистина чувстват. Когато хората дойдат тука, те имат същите осезания и мисли, като че са на земята. Те помнят техните семейства и приятели и всичките моменти, когато са имали шанс да се покаят, но са отхвърлили. Паметта им е винаги с тях. Ако само бяха повярвали в Евангелието и се покаяха преди да бъде твърде късно. Той рече: Чадо, докато тя беше на земята, имаше рак и беше в голяма болка. Хирурзите извършиха това, което трябваше, за да спасят живота й. Тя легна на легло като една огорчена старица за много години. Много мои чеда ходиха до нея и й говориха, че аз мога да я изцеля. Тя рече: Бог ми направи това. И не се покая и не повярва в Евангелието. Тя дори ме позна веднъж, но скоро започна да ме мрази. Тя рече, че не се нуждае от Бога и не иска аз да я изцеля. Да, аз се призовавах, все още желаеш да й помогна и да я благословя. Тя ми обърна гръб и ме прокълна. Каза, че не съм я искал. Духът ми я молеше. Дори като ми обърна гръб, аз все още се опитвах да я довлека с духа ми, но не ме послуша. И накрая умря и дойде на това място. Възрастната жена викаше към Исус: Господи Исусе, моля те, прости ми сега. Съжалявам, че не се покаях, докато бях на земята. С големи тързания тя крещеше към Исус: Ако само бях се покаяла преди да бъде късно, Господи, помогни ми да изляза от тук. Аз ще ти служа. Аз ще бъда добра. Нима не страдах достатъчно. Защо чаках, докато стане твърде късно? О, защо чаках, докато Твоя дух ме напускаше, борейки се с мене? Исус си отвърна: Ти имаше шанс след шанс да се покаеш и да ми служиш. Мъка беше изписана върху цялото Исусово лице, докато вървяхме по-нататък. Като гледах възрастната жена да крещи, попитах: Господи, какво е следващото? Аз можех да чувствам страха навред. Скръб, викове на болка и една такава смрад бяха навсякъде. Исус и аз отидехме в скръб и състрадание до следващата яма. Само с Неговата сила можех да продължа. Въпреки голямото разстояние, все още можех да чуя виковете на възрастната жена за покаяние и молене за прошка. Ако само имаше нещо, което бих могла да направя, за да й помогна, си мислех аз. Грешници, моля ви, не чакайте, докато Божий дух ви напуска, като се е борил с вас. В следващата яма имаше жена на колене, сякаш търсеше нещо. Нейната скелетна форма също беше пълна с дупки. Виждаха се костите й, а скъсаните й дрехи горяха. Главата й беше плешива и се виждаха само дупките, където някога са били очите и носа й. Малък огън гореше около стъпалата й. Тя драскаше с ногти по стените на сярната яма. Огънят се прилепи до нейните ръце и умрялата плът продължи да пада, докато тя разкопаваше с ногти. Ужасно ридание разтърси. О, Господи, викаше тя.
Искам да изляза от тука. Като чакаше, най-накрая успя да достигне до върха на ямата с стъпалата си. Мислех си, че вече е излязъл навън, когато един голям демон с големи крила, изглеждащи като да са причупени на върха, увисна надолу и се вкопчи в нея. Неговият цвят беше кафяво-черен и имаше косми по цялото му голямо тяло. Очите му бяха далече назад над главата и размерите му бяха като размера на голяма мечка гризли. Демонът повлече жената и избута я твърде грубо назад на дъното на ямата с огъня. Наблюдавах с ужас как тя падна. Исках да я взема на раменете си и да я държа, да помоля Бог да изцери и да я извлека оттам. Исус знаеше моите мисли и рече: чадо мое, съдът е вече наложен. Бог го е изрекал. Дори когато тя беше дете, аз се призовавах да се покае и да ми служи. Когато тя беше на 16 години, аз дойдох при нея и казах: аз те обичам. Предай живота си на мен и ела да ме следваш, защото съм те призовал за специална цел. През целия нея живот я виках, но не ме послуша. Тя все ми казваше: някой ден аз ще ти служа. Сега обаче нямам време. Нямам време. Сега се забавлявам. Нямам време да ти служа, Исусе. Утре вече ще мога. Това утре никога не дойде, понеже тя твърде дълго чакаше. Жената изкрещя към Исус: моята душа наистина е в мъки. Няма изход от тука. Зная, че желаях света повече, отколкото Тебе, Господи. Аз исках богатство, слава, репутация и щастие и ги имах. Купувах си всичко, каквото си поисках. Бях си сама господар. Бях най-красивата и добре облечена жена за моето си време. Аз имах богатства, слава, репутация и щастие. Но открих, че нищо не можеш да вземеш със себе си, като умреш. О, Господи, адът е ужасен. Нямам почивка ни денем, ни нощем. Винаги съм в болка и мъчение. Помогни ми, Господи, викаше тя. Жената погледна на Исуса с толкова силно желание. Мой мили Исусе, ако само бях те послушала. Завинаги се разкаивам. Планирах да ти служа някой ден, когато съм готова. Аз си мислех, че ти винаги ще бъдеш с мене, но колко грешно е било това мое мислене. Бях една от най-зле заглежданите жени на моето време поради красотата си. Знаех, че Бог ме призовава да се покая. През целият ми живот Той ме дърпаше с връзките на любовта. Аз си помислих, че бих могла да използвам Бога, както използвах всеки друг. Той винаги ще бъде там. О, да, използвах Бога. Той толкова упорито желаеше да ме вземе и да служа Нему, докато през цялото време аз си мислех, че не се нуждая от Него. О, колко сгреших! Затова Сатана започна да ме използва и аз започнах да му служа все повече и повече. И накрая възлюбих дявола повече от Бога. Харесваше ми да греша и да не се обръщам към Бога. Сатана използваше моята красота, парите ми и цялото ми мислене и го обърна в тази посока, а именно: колко повече ще ми даде и от двете. Дори тогава Бог продължаваше да ме привлича, но аз си мислех: утре или на следващия ден. И тогава един ден, докато се движех в колата, шофьорът ми се блъсна в една къща и аз бях убита. Господи, моля те, изведи ме. Когато говореше, нейните костеливи ръце и рамене се протягаха към Исус, докато пламъците продължаваха да я горят. Исус рече: съдът е наложен. Сълзи падаха по неговите бузи, докато се движеше към следващата яма. Аз крещях вътре в себе си от ужас и изненада. Мили Господи, извиках аз, мъчението е твърде реално. Когато душите дойдат тука, няма надежда, няма живот, няма любов. Адът е твърде реален. Няма избавление, мислех си аз. Тя трябваше да гори за цяла вечност в тези пламъци. Времето се изчерпва, каза Исус. Ние ще се върнем отново утре. Приятели, ако живеете в грях, моля ви, покайте се. Ако сте били новородени и сте обърнали гръб на Бога, покайте се и обърнете се към Него сега. Живейте в доброта и стойте в истината. Събудете се,
преди да е станало твърде късно и вие ще можете да прекарате вечността завинаги с Господа в небесата. Исус отново каза: адът има тяло, лежащо на своя гръб в центъра на земята. Адът е с формата на човешко тяло, много голямо и с много помещения за мъчения. Запомнете и разкажете на хората по земята, че Ада е действителен. Милиони изгубени души са тук и все повече идват всеки ден. В големият съден ден смъртта и Ада ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Това ще бъде втората смърт. Глава 3. Дясното крило на Ада. Аз не бях в състояние да заспя или да се храня след тази първа нощ в Ада. Всеки ден той изпъкваше пред мен. Когато затварях очите си, всичко, което виждах, беше ад. Ушите ми не можеха да се затворят за виковете на проклетите люде там. Точно както някоя телевизионна програма, всичко, на което бях свидетелка, изпъкваше отново и отново. Всяка нощ аз бях там и се стараех да намеря точните думи, за да донеса това ужасяващо нещо до целия свят. Исус отново ми се появи и рече: до вечера ние ще ходим в дясното крило на Ада, чадо мое. Не се страхувай, защото те обичам и аз съм с тебе. Лицето на Господа беше изпълнено със скръб. Неговите очи бяха пълни с голяма топлота и дълбока любов. Когато си мислех, че тези в Ада бяха завинаги загубени, аз знаех, че той все още ги обича и ще продължава да ги обича за цяла вечност. Чадо мое, рече той, Бог, нашият Отец, е дал на всеки един от нас воля, така, че да можем да изберем на кого да служим, на Него или на Сатана. Ти видя, че Бог не е направил Ада за своите хора. Сатана мами много да го следват, но Ада е направен за дявола и неговите ангели. Не е мое желание, нито такова на моя Отец, да бъде някой наказан там. Сълзи на съчувствие се стичаха по бузите на Исус. Той отново започна да говори. Запомни думите ми в дните за напред, когато ще ти показвам Ада. Аз имам цялата власт на небето и на земята. Сега понякога ще ти се струва, че съм те оставил, но не съм. Също така на места ще бъдем видени от злите сили и изгубените души, докато на други места не ще бъдем видени. Няма значение къде отиваме. Бъди с мир и не се страхувай да ме следваш. Ние продължихме заедно. Аз го следвах отблизо, изотзад, плачейки. Плачех от дни и вече не се разлюлявах от всяко представяне на Ада, както беше в началото. В повечето случаи го правех вътре в себе си. Духът ми беше тъжен. Ние пристигнахме в дясното крило на Ада. Поглеждайки напред, забелязах, че ние се намирахме на пътека, която бе суха и изгорена. Писъци изпълваха мръсният въздух, зловоние на смърт беше навсякъде. Вонята понякога беше толкова противна, че ме болеше стомаха. Навсякъде имаше мрак, освен светлината, която простичаше от Христос и от горящите ями, които изпълваха пейзажа наоколо. Изведнъж демони от всички видове преминаха покрай нас. Дяволчета ръмжаха срещу двама ни, като преминаваха наоколо. Демонски духове от всички размери и форми се разговаряха един с друг. Пред нас един голям демон даваше заповеди на по-малките. Ние спряхме да слушаме и Исус рече: също така има една невидима армия от зли сили, която не я виждаме тук. Това са демони като зли духове на болести. Елате, извика големият демон на по-малките дяволчета и духчета. Направете много зли неща. Разрушете домове и разбийте семейства. Прилъстете слаби християни. Грешно ръководете и инструктирайте колкото можете повече. Ще получите вашата награда, като се завърнете. Запомнете, вие трябва да бъдете внимателни към тези, които истински са приели Исус като техен спасител. Те имат сила да ви гонят. Преминете през земята. Аз съм изпратил вече една част, а други са все още тук. Запомнете, вие сте слуги на принца на тъмнината и на княза на въздушната власт.
И след това злите форми започнаха да бягат навън от ада. Вратите на върха на дясното крило се отвориха и затвориха много бързо, за да им позволят да излязат. Също така някои от тях се изкачиха и излязоха от фунията, откъдето ние слязохме долу. Ще се опитам да опиша изгледа на тези зли създания. Този, който говореше, беше много голям по размер. Около големината на голяма мечка гризли. Около 2,5-3 метра. На цвят кафяв, с глава като на прилеп и с очи, които се намираха много назад. Имаше космати ръце, отпуснати от двете му страни, и кучешки зъби като бивници, излизащи от косата на главата му. Друго едно същество беше малко като маймуна, с много дълги ръце и с козина по тялото си. Лицето му беше мъничко, а носа му беше като точка. Не можах да видя очи никъде по него. Други едни бяха един с голяма глава, големи уши, с дълга опашка, докато друг беше голям като кон и имаше гладка кожа. Поради гледката на тези демони и зли духове и отвратителната воня, която идваше от тях, ми се повдигаше. Навсякъде, където погледнах, имаше демони и дяволи. Най-големият от тези демони, научих от Господа, беше получил заповедите си направо от Сатана. Исус и аз вървяхме надолу по пътеката, докато достигнахме друга яма. Викове на болка, скръбни звуци, които никога няма да се забравят, имаше навред. Господи мой, какво е следващото? Се помислих аз. Ние вървяхме точно покрай едно зло създание, което ни виждаше. Спрехме до една друга яма на огън и сяра. Там имаше един голям скелет на мъж. Аз го чух да проповядва Евангелието. Изумена погледнах на Исуса за отговор, защото Той винаги знаеше моите мисли. Той ми рече. Докато Той беше на земята, беше проповедник на Евангелието. По едно време Той говореше истината и ми служеше. Аз се очудих на това, какво този мъж правеше в ада. Той беше около 1,80 м и скелетът му беше с мръсен кафяв цвят, като от гробница. Части от дрехите му все още висяха на него. Очудих се защо пламъците не изгаряха тези разкъсани и съдрани дрипи. Изгоряла път висеше от него, а черият път му изглеждаше да е в пламъци. Една отвратителна воня се разнасяше от неговият скелет. Наблюдавах как мъжът, разпрострял своите ръце, като че държи святото писание, започна да чете. Отново си припомних какво Исус ми рече. Ти имаш всички твои осезания в ада и те са даже много по-силни. Мъжът четеше стих след стих и си мислех, че всичко е добре. Исус му каза с голяма любов в своя глас. Мир да бъде с тебе. Веднага мъжът спря да говори и се обърна бавно, за да го погледне. Видях душата на този човек вътре в скелетната форма. Той каза на Господа: Господи, сега ще проповядвам истината на всички хора. Сега, Господи, аз съм готов да отида и да разкажа на другите за това място. Зная, че докато бях на земята не вярвах, че има ад, нито пък вярвах, че ти ще дойдеш отново. Аз направих компромиси с истината спрямо хората в моята църква и проповядвах каквото те искаха да чуят. Признавам си, че не обичах тези, които са различни по раса или цвят на кожата и причиних много хора да отпаднат от тебе. Аз си направих мои собствени правила за влизане в небето, а също и за добро и зло. Зная, че доведох много хора до падане и причиних те да се препъват на Твоето свято слово. Взимах пари от бедните. Но, Господи, пусни ме навън и ще върша само добро. Не ще взимам пари от църквата повече. Вече съм се покаял. Ще обичам хората от всяка раса и цвят на кожата. Ти не само изопачи и представи в невярна светлина святото Божие Слово, но ти лъжеше, че не знаеш за истината. Удоволствията на живота бяха по-важни за тебе, отколкото истината. Аз самият те посетих и се опитах да те върна обратно, но ти не ме послуша. Ти знаеш истината, но не се покая и не се върна обратно при мене. Аз бях там през цялото време. Аз те чаках. Желаях да се покаеш, но ти не го направи. И сега ти е наложен съда. Състраданието беше изписано на Исусовото лице. Знаех, че ако този мъж беше чул призива на Спасителя, той нямаше да бъде тук сега. О, хора, моля ви, слушайте!
Исус отново говореше на отпадналия. Ти трябваше да говориш истината и да обърнеш мнозина към праведността с Божието Слово, което казва, че всички невярващи ще си вземат своя дял в огненото езеро, което гори с огън и жупел. Ти знаеше пътят на кръста, също и праведността. Знаеше да говориш истината, но Сатана изпълни сърцето ти с лъжи и ти отиде в грях. Трябваше да се покаеш с искрено сърце, не половинчато. Моето слово е истинно. То не лъже. А сега е твърде късно. Твърде късно. И в този момент мъжът разклати и умрукна Исус и го прокълна. Се скръбва в нас Исус и аз отидохме до следващата яма. Отстъпилият проповедник все още продължаваше да проклина и да се ядосва на Исус. Когато минавахме покрай другите ями, ръце на изгубените и осъдени души се протягаха към него и с умилителни викове го молеха за милост. Техните костели ръце и рамене бяха сиво-черни от изгарянето, без жива плът или кръв, без органи, само смърт и умиране. Вътре в себе си плачех. О, Земю, покай се! Ако ли не, ти ще дойдеш тука. Спри, преди да е станало твърде късно. Ние спряхме до една друга яма. Чувствах такова умиление за всички и такава скръб, че физически отслабнах и едва стоях права. Големи стенания ме разтресоха. Исусе, толкова съм наранена вътрешно, казах аз. От ямата един женски глас говореше на Исус. Тя, жената, стоеше в центъра на пламъците и те покриваха цялото й тяло. Костите й бяха пълни с черви и мъртва плът. Щом проблеснеха пламъците, тя издигаше ръцете си към Исус, викайки: "Пусни ме от тука! Ще ти дам сърцето си сега, Исусе! Ще разкажа на другите за Твоята простителност. Ще свидетелствам за Тебе. Моля Те, пусни ме да изляза от тука!" Исус рече: "Моето слово е истина" и казва, че всички трябва да се покаят и да се обърнат от своя си грях и да се помолят да влязат аз в техния живот, ако искат да избягнат това място. Чрез моята кръв има опрощение на греховете. Той се обърна и погледна жената и рече: "Ако беше ме послушала и дошла при мене и беше се покаяла, аз бих ти простил." Жената попита: "Няма ли избавление от тука?" Исус каза: "Жено, на тебе бяха дадени много възможности да се покаеш, но ти закорави сърцето си и не се покая. Знаеш, моето слово казва, че беззаконниците и нечестивците ще имат своята участ в огненото езеро." Исус се обърна към мен и каза: "Тази жена имаше греховни дела с много мъже и причини разрушаването на много домове. И въпреки всичко, аз продължих да я обичам. Дойдох при нея не с осъждение, а със спасение. Пращах много от моите служители до нея, за да се покая от злите си дела, но тя не пожела. Когато беше младо момиче, аз се призовах, но тя продължи да върши зло. Тази жена правеше много неправди, но аз щях да я простя, ако беше дошла при мене. Сатана влезе в нея и тя растеше с огорчение в себе си и не прости на другите. Тя ходеше на църква само да си вземе мъже. Намираше ги и ги съблазняваше. Ако само беше дошла при мене, всички тия грехове щяха да бъдат умити чрез моята кръв. Част от тази жена искаше да ми служи, но ти не можеш да служиш на Бога и на Сатана едновременно. Всеки човек трябва да направи избор на кого да служи." "Господи", извиках аз, "дай ми сила да продължа по-нататък." Разтреперих се от глава до пети поради ужаса на ада. Исус ми рече: "Мир да бъде с тебе." "Помогни ми, Господи", извиках аз. Сатана не иска да знам истината за ада. С всичките си мисли и представи никога не бих си помислила, че ада е такъв, какъвто го видях. Скъпи Исусе, кога ли ще достигнем до края? "Чадо мое", отговори Исус,
Само Отец знае кога ще дойде свършикът. Тогава Той ми проговори отново, казвайки: мир да бъде с тебе. И голяма сила дойде върху мен. Исус и аз вървяхме между ямите. Исках да издърпам всеки един човек и да го хвърля при нозете на човешкият син. Все по-силно плачех вътре в себе си. Мислех си, че не желая моите чеда да дойдат тук. Най-подир Исус се обърна и ми рече тихо: чадо мое, ние сега ще се завърнем в твоя дом. Утре вече ще се върнем в същата тази част на ада. На връщане към моя дом аз плачех ли плачех. През целия ден се представях ужаса на всички тези хора там. На всеки, който срещах, му говорех за ада. Казвах им, че болките в ада са извън всякаква представа. Тези от вас, които слушате, моля ви, покайте се от вашите грехове. Извикайте към Исус и го помолете да ви спаси. Днес извикайте към Него. Не чакайте до утре. Утрата може да не дойде. Времето бързо се изнизва. Паднете на колената си и бъдете изчистени от вашите грехове. Бъдете добри един с друг. Заради Исус бъдете внимателни и си прощавайте един на друг. Ако сте ядосан на някой, простете му. Заради никакъв гняв не си струва да се ходи в ада. Прощавайте, както Христос ни е простил всичките грехове. Обичайте децата си. Обичайте вашия ближен, както себе си. Господ на църквите казва: покайте се и ще бъдете спасени. Глава 4. Многото ями. Следващата нощ Исус и аз отново бяхме в лявото крило на ада. И сега видях, както и преди, любовта, която имаше Той за погиналите там. Аз също почувствах Неговата любов към мене и към всички, които са на земята. Чадо, ми рече Той, не е по волята на Отца да погине ни един. Сатана мами много и те го следват, но Бог все още прощава. Бог е любов. Ако тези наистина биха дошли при Отец и се покаяха, Той би им простил. Голяма болка покри Исусовото лице, докато говореше. Отново ние ходихме сред огнени ями и преминахме покрай повечето хора, които по-рано описах. Боже мой, такива ужаси! Аз продължавах да мисля и мисля, докато преминавахме покрай толкова много горящи души в ада. Всички горящи ръце покрай пътеката се протягаха за Исус. Имаше само кости, а където е била плътта, една горяща сива маса и разложена парцелива плът. Вътре във всеки гръден кош на техните скелетни форми имаше една мръсно сива мъгла. Това е душата, захваната завинаги за един сух скелет. Аз бих могла да кажа според техните викове, че те чувстваха огъня, червите, болката, безпомощността. И виковете ми спълваха моята душа със скръб толкова много, че не мога да я опиша. Само ако бяха послушали призива на Бога, мислех си аз, те не биха били тук. Аз знаех, че изгубените в ада имаха всички свои сетива. Те помниха всичко, което някой им е казвал. Знаеха, че няма изход от пламъците и че са загубени завинаги. Да, без надежда, те все още се надяваха, като викаха към Исус за милост. Ние спряхме на следващата яма. Тя беше точно както всички други. Вътре в нея се намираше формата на жена, за която аз се досетих по нейния глас. Тя викаше към Исус за освобождение от пламъците. Исус погледна жената с любов и рече: докато ти беше на земята, аз те призовавах да дойдеш при мене. Аз те призовавах да направиш своето сърце право пред мене, преди да е станало твърде късно. Посещавах те много пъти, посред нощните часове да ти говоря с моята любов. Аз бях кандидат за тебе, обичах те и те теглях към мене с духа си. Да, Господи, ти каза: аз ще те следвам. С устните си ти ми каза, че ме обичаш, но сърцето ти не го направи. Аз знаех къде беше твоето сърце.
Често пращах моите служители до тебе да ти кажат да се покаеш за твоите грехове и да дойдеш при мене, но ти не ме чуваше. Аз исках да те употребя да служиш на другите, да помогнеш на другите да ме намерят, но ти желаеше света, а не мене. Аз те призовавах, но ти нито ме чуваше, нито се покаяваше за греховете си. Жената рече на Исус: ти помниш, Господи, как аз ходих на църква и бях една добра християнка. Аз се присъединих към църквата. Знаех, че твоят призив беше за моя живот. Аз знаех, че трябваше да бъда послушна на този призив на всяка цена и го направих. Исус каза: жено, ти все още си пълна от лъжи и грях. Аз те призовавах, но ти не ме чуваше. Наистина ти беше член на църква, но членството в църквата не те праща на небето. Твоите грехове бяха много, но ти не се покая. Ти беше причината другите да се спъват на моето слово. Ти никога не прости на другите, когато те нараняваха. Претендираше, че ме обичаш и ми служиш, когато беше с християни, но когато беше далече от тях, ти лъжеше, мамеше и крадеше. Ти даде внимание на преостителни духове и ги присъедини към твоя двойствен живот. Знаеше правят и тесен път. И каза Исус: ти също беше двоезична. Говореше за твоите братя и сестри в Христа. Ти ги съдеше и си мислеше, че си по-свята от тях, когато имаше избоял грях в твоето сърце. Аз зная, че ти не послуша моят нежен дух на състрадание. Ти съдеше външно човека, без да обърнеш внимание, че много от тях бяха деца във вярата. Ти беше много строга. Да, ти каза, че ме обичаш със своите устни, но твоето сърце беше далеч от мене. Ти знаеше пътищата на Господа и ги разбра. Ти си играеше с Бога, а Бог знае всичко. Ако ти искрено служеше на Бога, ти нямаше да бъдеш тук днес. Не можеш да служиш на Сатана и Бога едновременно. Исус се обърна към мене и рече: много хора в последни дни ще отстъпят от вярата, слушайки прелъстителни духове, и ще служат на греха. Излезте от тях и се отделете. Не ходете в пътя им. Като се отдалечихме, жената започна да кълне и псува Исус. Тя пискаше и викаше от ярост. Ние продължихме да вървим. Аз се чувствах толкова слаба в тялото си. В следващата яма имаше форма на друг скелет. Усетих миризмата на смърт, дори преди да пристигнем. Скелетът изглеждаше като останалите. Зачудих се какво ли е вършила тази душа, за да бъде изгубена и безпомощна, без бъдеще, а цяла вечност е на това смъртно място. Адът е за цяла вечност. Като слушах викането на душите в мъка, аз също виках. Чух как една жена говори на Исус от пламъците на ямата. Тя цитираше Божието Слово. Мили Господи, какво прави тя тук? Попитах аз. Чуй, рече Исус. Жената каза: Исусе, ти си пътят, истината и живота. Никой не може да дойде при Отца, освен чрез тебе. Исус е светлината на света. Ела при Исус и Той ще те спаси. Когато тя изговори това, много от изгубените души около нея чуха. Някои спсуваха и я прокълнаха. Някои рекоха да спре. Някои от другите изговориха: има ли наистина надежда? Или пък: помогни ни, Исусе. Огромен вик на мъка изпълни въздуха. Не можех да разбера какво се беше случило. Аз не можех да разбера защо жената проповядваше Евангелието тук. Господ знаеше моите мисли. Той рече: чадо, аз призовавах тази жена на 30 годишна възраст да проповядва моето слово и да бъде свидетел на Евангелието. Призовавам различни хора за различни цели в моето тяло. Но ако мъжът или жената, момчето или момичето не искат моя дух, аз ще си замина. Да, тя отговори на моят призив за много години и порасна в знания за Господа. Тя научи моя глас и направи много добри неща за мене. Изучаваше Божието Слово. Често се молеше и имаше много отговорени молитви.
Получаваше много хора на пътя на светостта. Беше вярна в своята си къща. Годините се изнизваха, докато един ден тя намери съпруга си да изневерява с друга жена. И дори той я молеше за простителност, но тя растеше с огорчение в сърцето си и не му прости, нито се опита да спаси брака си. Наистина, нейният съпруг беше грешен и извърши един голям грях. Но тази жена знаеше моето слово. Тя знаеше да прощава и че за всяко изкушение има начин да се избегне. Съпругът я молеше да му прости. Тя не го направи. Вместо това, омразата хвана корен и растеше в нея. Тя не се обърна към мене. Вместо това тя се обърна към растящата всеки ден омраза и каза в своето сърце: аз служа на Бога през цялото време, а моят съпруг избяга с друга жена. Мислиш ли, че това, което мисля, е правилно? Ми рече тя. Аз си казах, че не е правилно. Но той дойде при нея, покая се и каза, че никога няма да прави отново това. Аз си казах: дъще, погледни вътре в себе си и ще видиш, че ти сама си го причинила това. Не аз, Господи, рече тя. Аз съм свята, той е грешен. Тя не ме слушаше. Времето си вървеше и тя не се молеше на мене, нито пък четеше Библията. Тя стана ядосана не само на своя съпруг, но също и на онези, които са около нея. Тя цитираше писанията, но не му прости. Не ме слушаше. В сърцето й горчивината растеше и голям грях влезе в него. Убийството растеше в нейното сърце, там, където любовта някога е била. И един ден в своята омраза тя уби съпруга си и другата жена. Сатана я превзе напълно и тя се самоуби. Погледнах на изгубената душа, която е предала Христос и осъдила себе си на пламъци и болка. Аз чувах тя как говори на Исус. Аз ще му простя сега, Господи, пусни ме вън. Аз ще ти се подчинявам сега. Виж, Господи, аз проповядвам Твоето слово. Завчас демоните дойдоха и ме грабнаха да бъда мъчена дори по-лошо. Измъчваха ме с часове, защото аз проповядвах Твоето слово. Мъките ми бяха още по-лоши. Моля те, Господи, проси от Теб да ми позволиш да изляза навън. Аз виках с жената в ямата и молих Господ да ме пази от цялата тази горчивина в сърцето ми. Не допускай омразата да дойде в моето сърце, Господи Исусе, казах аз. Ела, нека да продължим, рече Исус. В следващата яма се намираше душата на мъж, обгърната в скелета си. Той крещеше към Исус. Господи, викаше той, помогни ми да разбера защо съм тук. Исус рече: мир да бъде все още. Ти проумяваш защо си тук. Пусни ме и аз ще бъда добър, молеше се човекът. Господ му рече: дори и в ада все още лъжеш. Тогава Исус се обърна към мене и ми рече: този мъж беше на 23 години, когато дойде тук. Той не послуша моето Евангелие. Много пъти слушаше Словото ми и често беше в дома ми. Аз го водех чрез духа си към спасение, но той желаеше света с неговата поход. Обичаше да пие и не послуша призива ми. Този човек беше отраснал в църквата, но не предаде себе си на мене. Един ден ми каза: аз ще ти дам своя живот, Исусе, някой ден. Но този ден никога не дойде. Една нощ след едно парти, той катастрофира и беше убит. Сатана напълно го измами. Той беше моментално убит. Не послуша моят призив. Другите също умряха при катастрофата. Сатана идва да заколи, да открадне и погуби. Ако само ме беше послушал този млад мъж. Не е по Божията воля да загине ни един. Сатана искаше душата на момчето и я погуби чрез безгрижие, грях и пиянство. Много домове и животи са разрушени всяка година от алкохола. Ако хората можеха да видят, че похотта и пожеланията на света са само за един сезон. Ако дойдеш при Господ Исус Христос,
Той ще те освободи от пиянството. Извикай към Исус и Той ще те чуе и помогне. Той ще бъде твой приятел. Запомни, Той те обича и Той също има власт да прости твоите грехове. Исус предупреждава женените християни да не прелюбодействат. А пожеланието дори и да не си извършил прелюбодейство, вече е такова в твоето сърце. Млади хора, стойте далеч от наркотици и извънбрачен секс. Ако се грешите, Бог ще ви прости. Извикайте към Него сега, докато е все още време. Намерете силни и зрели християни и ги помолете, ако могат да говорят с вас относно вашите проблеми. Вие ще бъдете щастливи, че сте отделили време сега в този свят, преди да стане твърде късно. Сатана идва като светъл ангел, за да измами света. Не е чудно, въпреки че е знаел святото Божие Слово, за този млад човек грехът се е сторил само едно изкушение. Той си е мислил, още едно парти, Исус ще прояви разбиране. Но смъртта няма милост. Той е отлагал твърде много. Погледнах на душата на младежа и ме се припомня за моите собствени деца. О, Господи, нека те да ти служат. Зная, че мнозина ще се сетят за близки и любими хора, които може би деца, които те не искат да отидат в ада. Кажете им за Исус, преди да стане твърде късно. Кажете им да се покаят от греховете си и Бог ще им прости и направи свети. Виковете на младежа кънтяха в мене дълго време. Никога няма да забравя тези викове на разкаяние. Помня как плотта висеше и гореше в пламъци. Не ще забравя гниенето й, миризмата на смърт, дупки. Там, където някога е имало очи, мръсно сиво душа и черви, които пълзяха през костите. Тази форма на млади човек издигна ръцете си към Исус, молейки го, докато ние вървяхме към следващата яма. Мили Господи, се молех аз, дай ми сила да продължа по-нататък. Аз чух женски вик на отчаяние. Смъртни викове имаше навсякъде. Скоро се намерихме преди ямата, където се намираше тази жена. Тя се молеше от цялата си душа на Исус да я изведе оттам. Господи, рече тя, не съм ли била тук твърде дълго? Моите мъки са повече, отколкото мога да нося. Моля те, Господи, изведи ме вън. Ръдания разтресоха нейната форма и скелет и същата болка се чувстваше в гласа й. Разбрах, че е страдала много. Аз казах, Исусе, нищо ли не можеш да направиш? Тогава Исус каза на жената от ямата, докато ти беше на земята, аз те виках и виках да дойдеш при мене. Призовавах те да предадеш сърцето си на мене, да простиш на другите, да стоиш далеч от греха. Дори съм те посещавал посред нощ, за да те привлека чрез духа си отново и отново. Чрез устните си казваше, че ме обичаш, но твоето сърце беше далече от мен. Нема не знаеш, че нищо не може да се скрие от Бога. Ти лъжеш и другите, но не можеш мене да излъжеш. Въпреки това изпращах други да ти кажат да се покаеш, но ти не ги послуша. Не ги послуша, не проумя, а с омраза се отвърна от тях. Аз те поставих на место, където можеш да слушаш моето слово, но не предаде сърцето си на мен. Ти не съжаляваше, нито се срамуваше от това, което вършеше. Ти закрови сърцето си и ме отхвърли. Сега си изгубена и погубена. Ти трябваше да ме послушаш. И в този момент тя погледна Исус и започна да проклина и псува Бога. Аз почувствах присъствието на зли духове и знаех, че те са, които псуваха и кълняха. Колко е скръбно да си загубен завинаги в ада. Съпротивлявай се на дявола, докато все още можеш, и той ще побегне от тебе. Исус рече, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Глава 5. Тунелът на страха.
Опитвах се да си спомня проповеди, които съм чувала относно ада, но никога не съм слушала за такива ужасни неща, както тези, които Господ ми показа тук. Ада беше безкрайно по-лош, отколкото някой би си помислил или представил. Това ме нарани толкова много, да узная, че душите, които са там, са на вечни мъки. Няма изход от това място. Аз реших да направя всичко, което е по силите ми, за да спася повече души от тези ужаси. Трябва да проповядвам Евангелието на всеки, който срещна. Да му кажа за ада, че е страшно място и това е истинското изявление. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Ако грешниците не се покаят и не повярват в Евангелието, те със сигурност ще свършат тук. Повярвайте в Господа Исуса Христа и го призовете, за да ви спаси от греха. Молете се Исус да влезе във вашето сърце, за да ви умие от вашите грехове, преди да е станало твърде късно. Исус и аз ходихме през ада. Пътеката беше с обгорена, суха и пуста повърхност. Погледнах надолу към ледиците от ями, колкото можех по-надалече. Бях твърде изморена. Сърцето ми, духа ми бяха съкрушени от всичко, каквото видях и чух, и знаех, че всичко тепърва предстои. Исусе, дай ми сила да продължа, извиках аз. След като Исус ми даде от силата си, аз вървях близо зад Него. Бях изпълнена със скръб за всички ужасни неща, които видях. Чудех се вътре в себе си, дали светът ще ми повярва. Погледнах вдясно от себе си, наляво и назад. Навсякъде имаше ями с огън, пламъци и горящи души. Извиках в истински ужас. Терорът на това, което виждах, беше твърде голям, за да го понеса. О, земя, покай се, извиках аз. Големи ридания разтърсиха духа ми, като ходех с Исус. Очудих се какво ли беше следващото. Чудя се какво ли правят моето семейство и приятели. О, аз ги обичах. Спомних си как грешах преди и как се върнах при Исус. О, как благодарях на Бога, че съм се върнала при Него, преди да е било твърде късно. Исус ми каза: ние сега сме до входа на тунела, който ще ни отведе до корема на ада. Адът е направен във формата на човек и се намира в центъра на земята. Тялото лежи на своя гръб, с двете ръце и крака прострени навън. Както аз имам тяло от вярващи, така и ада си има тяло от грях и смърт. Както Христовото тяло се изгражда ден след ден, така и адовото тяло се изгражда всекидневно. По пътя ни към тунела ние ходихме, преминавайки през огнени ями с викове и стонове. Една прокълната пустош навред пред нашите очи. Мнозина викаха към Исуса, когато преминавахме покрай тях. Други се опитваха да се покатерят извън ямите от огън, за да го докоснат, но не можеха. Твърде късно, твърде късно, викаше моето сърце. Докато вървяхме, мъката беше непрекъснато върху Исусовото лице. Гледайки огнените ями, си спомних как ние се приготвихме храна в задния двор и използвахме нагорещени въглища, които тлееха с часове. Толкова много нажежени и тлеещи въглища виждах в ада. Толкова бях благодарна, когато влязохме в тунела. Мислех си, че тунела не може да бъде толкова лош, колкото ямите. Но, уви, аз грешах. Колкото повече навлизахме вътре, толкова повече аз започвах да виждам големи змии, огромни плъхове и много зли духове, всички бягащи от присъствието на Господа Исуса Христа. Змиите съскаха по нас, а плъховете скимтяха. Имаше много зли звуци. Усойници и мрачни сенки бяха около нас. Исус беше единствената светлина, която можеше да се види в тунела. Аз стоях колкото се може по-близко до него. Бесове и дяволи бяха от всичките страни на каверната и ходеха нагоре и надолу по тунела. По-късно разбрах,
че тези зли духове излизаха на земята, за да изпълняват сатанинските нареждания. Усещайки моя страх от този мрак, влага и мръсотия, Исус ми рече: не се бой, ние скоро ще бъдем на края на тунела. Аз трябва да ти покажа тези неща. Ела, следвай ме. Гигантски змии се плъзгаха покрай нас. Някои от змиите бяха широки, около 1,20 м и около метър дълги, 8 метра дълги. Гъста и отвратителна миризма изпълваше въздуха и злите духове бяха навсякъде. Исус ми каза: много скоро ще бъдем в корема на ада. Тази част на ада е 27 км висока и почти 5 км висока, в радиус наоколо като кръг. Исус ми даде точните размери. Аз ще се опитам, използвайки изцяло моята способност, да запиша и кажа какво съм видяла и чула. Ще го направя за слава на Отца и Сина и Святия Дух. Да бъде Божията воля. Аз знаех, че Исус ми показва всички тези неща, за да предупредя мъже и жени в света да избегнат ада на всяка цена. Уважаеми слушатели, ако вие не познавате Исус, спрете точно сега. Покайте се за вашите грехове и го поканете да бъде ваш Спасител. Глава 6. Дейността на ада. Пред нас ние видяхме една мъждива жълта светлина. Исус и аз излязохме от тунела на страха и сега застанахме на един мръсен хълм, откъдето можехме да виждаме корема на ада.